Какво означава позиционирането? Аз го разглеждам от няколко аспекта, защото тук от изключително важно значение е и позата. Тоест, ние в каква поза сме застанали, за да може да се позиционираме правилно. Какво означава нашата позиция? Да разберем точното ни местоположение. Ако се обърне наляво, надясно, напред-назад, с отворени очи, ние всъщност, ако не знаем къде се намираме, кои са посоките, изток-запад, север-юг или къде се намираме в света, това означава, че ние не сме подготвени да сме адекватни или да реагираме в нашата, така да кажа, в програмата или в мисията в живота. Затова е хубаво винаги да знаем къде се намираме, какво правиме, каква е позицията ни спрямо нас самите и спрямо обществото. Поза и позиция. Позата означава да имаме позиция на тялото, в която тялото е не в движение. Това е и връзката ни с божествените енергии. Много често, стремейки се към позата, ние всъщност правим връзка с божествените енергии, защото мозъкът така отихва. Защо мозъкът отихва? Защото мозъкът е направен да следи движенията, т.е. да следи контрасти. Когато имаме контрасти, ние следиме движението. Когато махнем тези контрасти, махнем движението, ние всъщност изпадаме в не в безтегловност, а изпадаме в спокойствие на нашия мозък. Така успокояваме мислите, тогава имаме голяма възможност да се срещнем с божествените енергии, с тези енергии, с софтуера, който непрекъснато ви говоря, за да може да разберем коя е мисията в живота ни. Какво всъщност правим в този свят. А пък от друга страна, позицията, позиционирането ни е нещо, което е свързано с действието, защото много често даже е свързано с военни действия. Ако ние искаме правилно да се позиционираме в света, в който живеем, това означава, че ние искаме да воюваме, т.е. искаме да водим такива военни действия. Какво означава? Военни действия не в буквалния смисъл, но защо пък да не е в буквалния смисъл? Защото ние искаме да се наложим, искаме да предизвикаме другите и по някакъв начин да ги изманипулираме. Тоест, то е свързано и с гордостта, с егото, с желанието ни ние да контролираме и всъщност да доминираме върху останалите. Нали? Говорили сме си за доминацията, за тези нишите страсти в човека, когато енергията ни е малка. Ние много често сме изпадали в такива ситуации с ниска енергия, защото има структури или сме се подвеждали под такива структури, за да включиме нашия мозък да работи на съкратен режим, в който да не захранва тялото с енергия, да остане само енергията тук в обслужване на мозъка и тогава всъщност нашето желание е да доминираме останали. Ето и принципа на маркетинговата стратегия на продуктовото позициониране. Кое е важното, което мога така да обобща, да обедина в днешното видео, е това, че позицията, всъщност, ако вземем продуктовото позициониране, то е по правила. Спазваме правила, за да може да насочиме вниманието на отсрещния човек към нас, т.е. да искаме да си купим дадена стока. Позиционирането означава обратно мислене, т.е. да не мислим за себе си, а да мислим как да влезем в съзнанието на отсрещния човек, да го изманипулираме с цел да привлечем вниманието, за да може да си купи дадена стока от нас. Точно за това ползата е нещото, което към което по принцип и йога и изтока се стреми, за да може да направи правилен асан. Тоест, позиционирането е действието, нека така да го обясня, позиционирането е действието, а пък това действие е ориентира за това каква поза да направим, за да може да получим божествена енергия, т.е. да получим информация какво е важно в нашия живот.
продуктовото позициониране е с правила в, в нашия живот, подведени под маркетингови стратегии на големите фирми, всъщност те взимат решения вместо нас. Е, това е другото разковниче, което исках днеска да ви кажа, как ние всъщност се доверяваме на големите компании да взимат решения вместо нас и всъщност правилното позициониране на големите компании към обществото, към нас, това е седи в нашите глави и ние казваме, да, тази компания е много добра, стоките си много качествени, затова аз ще купувам от нея. Даже и стоката и да не е качествена, ние подведени от правилното позициониране на тази компания, ние се подвеждаме и ние купуваме по дефолт, така като коне с капаци, избираме техния продукт. Какво е важно да разберем в нас, ако ние сме в принцип в схемата на тази голяма компания и искаме да привлечем вниманието, това означава, че ние влизаме в позициониране, т.е. в позиция, в която водиме военни действия към друго, да кажем, друга компания, друго човешко същество, друга позиция и се опитваме да наложиме нашето мнение. Защо понякога някои хора не приемат нашето мнение? Защо не е важно? Ами защото много често нашата компания не може да предостави информация, услуга или качествен продукт на тези, които отсреща оценяват, да кажем, нашия продукт. И ако ние нямаме стойност, която да дадем на другите хора, това означава, че нашето мнение няма да тежи. Нашата позиция в обществото ще е лека, т.е. няма да има смисъл, няма да има значение. Това нещо е изключително важно да го разбереме и искам да ви кажа, ще ви дам няколко методики, с които да може да си помогнем. Аз написах един пост за това. Наистина може да избереме коя е силната ни страна в позициите на посоката на света с изток, запад, север, юг. И всеки човек има такава силна страна. Ако се намира и гледа тази силна страна, това означава, че той е по пътя си. Виждате ли посоката? Той следва правилната посока, да може да се позиционира правилно в търсене на божествените енергии. Всичко се свежда до това, до инволюцията, която душата е да намери божествените енергии. И всъщност пътя е важен. Пътя е коя е посоката, която ние ще предприемем, за да може да намерим правилната поза. Поза има много, както даже и в балета има позата всъщност, която застават балерините, е първа позиция. Като се каже първа позиция, те застават в една поза, за да може да се настроят и да направят принципа на това, което са учили. Това е един вид ключа. Ако тези балерини или пък всички хора, които работят неща в своя живот, застават в правилната поза, правя да кажем първа позиция. Ако застават в тази първа позиция всеки ден, те тръгват с успех деня. Една от първите позиции е когато станем ние да благодариме на творческите енергии, да благодариме на себе си и след това да си оправяме леглото, т.е. завивките. Защото така започваме деня с успех. Ние заявяваме себе си пред обществото, пред вселената, да кажем. Нашия ден ще бъде успешен. Как да се заявим адекватно, така че другите да ни разберат? Понякога в една и съща дума влагаме различен смисъл. Адекватното заявяване означава, че ние трябва да дадем стойност в нашите думи, за да ни разберат другите. Ако ние говорим на чужд език за тях, това означава, че те никога няма да ни разберат. Точно за това, както пишеш ти, понякога една и съща дума влагаме и се получава различен смисъл в разбирането.
т.е. трябва да има единна система. Понякога езика не е такава единна система. И то е много често заради това, че хората... Да, наистина това е в дълбочина. Аз говоря винаги в дълбочина, да не успея да правилно да го обясня, да ме разберете, но ние се намираме в България. Роден българин или разбиращ български език някъде по света, този човек назад във времето наистина е имал отношение с българщината, така да го кажа. И там има основи и натрупвания. Обаче друг човек може да няма тези основи и натрупвания. Когато дойде в тази култура, коренно се обръщат нещата по съвсем различен начин, почва да тече енергията. И трябва понякога доста време, за да може да разбере принципа. Затова го няма разбирането. Защото принципите са различни. Не е необходимо да, пак казвам, да се позиционираме, а защото ако се позиционираме, това означава, че ние искаме да воюваме. Това означава, че искаме да на всяка цена да предложим някакъв продукт на отсрещния човек, което означава, че го манипулираме, за да може да се продадем. Правилната поза е нещото, което всъщност продава. Обаче, ако ние позиционираме себе си към себе си, т.е. търсим правилната поза, ние, тялото ни говори. Чували сте го това нещо. Ние много лесно ще достъпим до енергии, които без да говорим, без да използваме думата, без да използваме енергията на думите, да сме в енергия, която ще е позната за отсрещната страна и той ще иска да разбере повече. Той ще влезне с интерес. Тогава тялото, примерно изправено, човекът лесно може да се заговори. Той ще иска комуникацията, той ще иска да разбере повече, той ще иска да разбере смисъла на думите, които даже говорим. Всъщност заявката ни е към нас. Да разберем повече в какво сме добри, да натрупаме стойност, която да може да дадем на другите хора, за да могат те съответно да ни разберат или да поискат да си купат нещо от нас, защото хора продават на хора. Всъщност маркетинговата стратегия на всички компании е не да накарат хората да им продадат, а всъщност те самите да искат да си купят. А това става точно с такива стратегии, които са тъй наречените маркетингови за правилно позициониране на фирмите. Вие знаете, че има ползи, които от изтока йога използват и то в усъмнение. Имаме поза по йога, знаете, ползи, които са такива, които да доближи човека до асаните. Перфектният асан всъщност е връзка с божествени енергии, което се прави с перфектната поза. Перфектната поза идва от правилната геометрия на тялото, а пък правилната геометрия на тялото идва от правилната функция на нашите органи, което е свързано и с правилното ни позициониране. Ако ние правилно се позиционираме, т.е. ако водиме правилно действие с комуникация, тогава ние много лесно ще изпълним нашата геометрия, ще я направим така, че да може да повлияваме върху позата, която води до асана, която води естествено до по-бързо случването на връзката с божествените енергии. Ергономията, сега се сещам, се занимава с работната поза. Ергономията и дизайна в частно се занимава с това, коя е правилната поза за това човек да не хъби енергия, т.е. да не му е натоварен гръбначния стълб. Индийците много е интересно, когато започват да правят тези разклащания, виждали сте ги по филмите, това е всъщност освобождаване на тялото от такива напрежения, което е търсене на правилната поза. Правилната поза, която не натоварва гръбначния стълб. Защото тя, от малки като почне да учи това нещо,
тя води до правилната само. Правилното позициониране, забележете, между партньорите, което е принципа на мъжката и на женската енергия, е в сключването, нали, когато се сключи брак. Това е един вид войната между мъжа и жената в позиционирането, в правилното позициониране, което ви казах, нали, че позиционирането означава действието. Тоест, правилното позициониране означава човекът да влезне в режим на действие, т.е. да направи стратегия как ще се реализира в обществото. Мъжът и жената се реализират, за да се позиционират в енергията и енергията да влезне в едно да са, да направят пози, които са сексуални пози. Всъщност те влизат в тази сексуалност чрез поза. И естествено има много пози, които са подходящи. Ние знаем, даже има пози, които много често жените, когато не могат да забременеят, седят дълго време в поза, в която е подходяща да може да протече, т.е. да сперматозоидите да влезнат там, да има оплождане. Т.е. има поза, в която това нещо дълго време се стои, за да може да има позитивен резултат или нещо, към което се стремат хората или двамата партньори. В някои ситуации за мен е важно да се позиционирам не заради другите, а да покажа на себе си, че съм отработвала стари модели на мислене и поведение, които вече не ми помагат. Благодаря за темата и отговорите. Да, ако работиш със себе си, това ми харесва, ако работиш със себе си, да покажеш на себе си, че си ги отработил тези неща в позиционирането, правилната позиция, но себе си това не е обратното мислене. Ти не искаш да се покажеш пред останалите, пред другите, за цел, пак казвам, то маркетинг, който непрекъснато ни облива навсякъде, кой какво да си купи. Винаги имаме работа само с нас самите. Най-често работата, която правим, това е да работим с нас самите, така че ако си отработила стари модели, тогава позицията ти вече ще е различна. Разбирате ли, все едно си представяте, че прегрупираш твоята армия. Ти я прегрупираш и вече гледната ти точка е съвсем различна. Защото когато ние променим обкръжението, обкръжение означава да сме в кръг, т.е. да сме обкръжени, да нямаме изход откъде да мине, ние променяме веднага нашата гледна точка и вече имаме това, което казваш, и различен поглед върху бойните действия, върху стратегията на войната. Или ако тактиката е принцип на женската енергия да бързо да се случат нещата тактически в битката, то стратегията на военните действия е мъжка енергия. Вие знаете, че ние имаме и мъжката и женската енергия заедно. Така че един път се проявяваме в тактиката като женска енергия, след това друг път се проявяваме в мъжката енергия като стратези в дългосрочен план. Разбира се, мъжете са по-силни в едното, жените са по-силни в другото. Ако искаме да увеличаваме съответно енергията, може да ползваме този принцип. Да се заявиш означава да кажеш кой си. Така или иначе имаш идентичност. Хората по принцип много често придават изключително голяма стойност на индивидуалността си. Това е принцип, в който ние губиме връзка с божествените енергии. Ако ние станем прекалено индивидуални, тогава засилваме материалния аспект в нас. Заявяването е точно това нещо.
стратегия е мъжки принцип, който е как да се позиционираме напред в бъдещето. А пък ние знаем, че бъдещето не е съществува. То е... То не е дошло още. Миналото съответно пък е свършило и ако отидеме там, ние всъщност почваме да мислим как сме реагирали, дали сме реагирали правилно и започва обвинението. Затова най-добрият вариант наистина е да живеем тук и сега. Индивидуалността е мъжки принцип. Заявяването е мъжки принцип. Женски принцип е безусловната любов. Женски принцип е приемането, правенето на връзки. Разбирането всъщност на това как работи, как работят енергии, как работи човешкото тяло. Всъщност на жената е даден принципа да дава живот и да се грижи за него. Ако прецениш, че добър начин да се заявиш, направи го, просто знай, че ти използваш тогава мъжката енергия. Така бих отговорил. Разбира се, може да компенсираш с изключително много женска енергия, с помагане на другите хора с безусловната любов. Женската енергия, примерно изслушването, споделянето с други жени, това е принцип, в който наистина печелиш печели. Благодаря ви за въпросите. А сега ще направим една кратка медитация. Затова тези от вас, които искат да постигнат баланс, хармония в себе си, ние винаги работим, знаете, с принцип на вътрешния поглед, това, което се случва в нас, така че настройте се, може да седнете удобно, може да легнете удобно, важно да чувате гласа ни. Ако тръгне друг процес при вас, защото тя енергията тече, ще достигне до всеки един от вас, но ако тръгне друг процес при вас, просто следвайте този процес, не ме следвайте мен. Затворете очи, отпуснете се и насочете вниманието навътре в тялото. Концентрирайте се в дишането, усетете как студения въздух влиза през ноздрите, поемете дълбоко въздух и усетете как топлия въздух излиза от ноздрите. Нека вниманието да е изцяло насочено в дишането. Поемете релакс, енергия от въздуха. Вижте тази енергия как отива в тялото ви и достига до всяка клетка. Тези места от тялото ви, където има болка, умора, напрежение, тази енергия достига до тях и ги освобождава и ги релаксира. Усетете тялото си по-леко. Всички органи работят нормално. Успокойте главата, успокойте раменете, ръцете, гръдния кош, коремната област, тазата, зобедрените стави. Отпуснете краката, коленете, глезените, петите, стъпалата и пръстите на краката. А сега във вашето въображение си представете, че сте генерал, че сте главнокомандващ на вашите войски. Вижте как виждате войските си от позиция на наблюдател. Усетете вашите войски и слезнете до тях, разгледайте ги как са въоръжени, какво е състоянието им, какъв е морала,
Вижте как се чувстват. Гледайте на бързо, как са подредени, какъв е строя. Усетете това нещо във вашето тяло. Сега се върнете в точката на наблюдение. Там някъде наблюдавате този, с когото се сражавате. Погледнете през бинокъла, вижте техните бойни формации. И направете връзка с командира от другата страна. Усетете това, което имате да му кажете и кажете дали искате да воювате, дали искате да подпишете мирно споразумение. Изразете ясно позицията си и му изпратете безусловна любов от сърцето си. Когато усетите, че и от срещната страна е на едно мнение с вас, може да подпишете договор за мир. Вижте как в тържествена обстановка вие подписвате договор за ненаправление, за мир, за хармония, за баланс. Благодарете на всички, които са в процеса и се върнете в вашата войска и може да издадете заповед да разпуснете войската да се прибере при семействата и усетете радостта, която идва от вашите войници. Благодарете на всеки един войник за това, че ви е служил вярно и разпределете войската си в инфраструктурата на вашето царство, на вашия град, на вашето тяло. Усетете правилно позицията си. И благодарете на всички, които ви подкрепят. А сега може бавно да се върнете в физическото тяло. Като раздвижите пръстите на ръцете и на краката. И когато сте готови, може бавно да отворите очи. Това кратко медитативно упражнение беше с цел да разберете принцип за не сражение, за не воюване, за принцип за не позициониране, ако искате така да го кажа, за изразяване на позиция за не позициониране. Колко интересно.
Някой може да се е получило, при други не. При тези, които са останали в набойното поле с това съжелание да воюват, го има още този принцип на мъжката енергия, на заявяването, на позиционирането, където желанието е по-силно за контрол и за управление. Нека да го кажем така, една идея повече е мъжка енергия. Мирните действия и този принцип, който ви дадох, ако си го правите в медитативно упражнение, може да подобри значително вашата женска енергия. Даже и мъже да го правят, също мога да подобрим женската енергия. Благодаря ви, че бяхме заедно. Напишете тези от вас, които са чули, при които се е получил процес. Без значение дали е воюване, без значение дали е подписване на мирни договори. Няма грешно. Има избори. Винаги правим избори, които ни водят към осъзнаването и към пъти към божествените енергии. Давам ви принципи, с които да работите. Вибрационно изречение, медитативна част, това за разбирането на посоките на света, изключително важно и хубаво упражнение, да разберете коя от посоките на света е вашата силна, защото заставяйки във вашата, гледайки към вашата силна посока, всъщност можете да бъдете наистина в правилна позиция. Позиция за изслушване в женската енергия или за заявяване в мъжката енергия. Супер! Имам вече коментари. Много ви благодаря. Ще ви почита си ви пише, подписах договор, но оставам на щек. Супер! Това не се доверявам на никой. Харесва ми, обаче все пак си подписал договора. Това е добре. Къде ми пише, интересно от самото начало, водеща беше любовта към всеки един от войската и нагласа за мир. Благодаря. Супер! Браво, Галя! Къде с това заявяване? Тук няма заявяване. Харесва ми. Благодаря за тази практика, Ани пише. Изненада се от случилото се, разбрах, че моят начин е да слушам армията си, да отдавам значение на всички и да говоря през сърцето. Браво! Много ви благодаря за обратната връзка. Всичко това, което сте видяли, то се случва във вашето тяло. Всеки един от нас е готов да води военни действия. Всеки един от нас е готов да подпише мирен договор. Това, което избираме, е безценно в нашия живот и то се случва тук и сега. Винаги имаме право на втори шанс, или на трети, или на десети, или на петнайсети. Изборите, които правиме, ни водят към просветлението, към откриването на божествените енергии. Правилната посока го прави с откриването на правилната посока, всъщност го прави с повече сила и с повече яснота. Благодаря ви, че бяхме заедно и до нови срещи. До скоро! Чао!